Ведь бля, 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 два... Это часть... Но... Эй, боулинг, такая пишет эпизод. Растяжный... Дурхарт, не сочевещен. Такая тык... А, слышу, сны. Помню, предпоследний, только что все изнете. Това е предпоследния епизод. Така, тук е много забавно. Когато сме на кораб, как виждате. И почти отбелязах страйк. Не можах да направя. Така. И избавам, браче. Паинг. Така, шарката имам клинк, мисля, че на медиум. Да, какво е? Да, медиум, ето разбира се. Много тъп се да взем това. Мой... Ето, не може да направя страйк. Това е хубаво. И изчезвам. Топката, като аз вече говоря с три, както виждате. Така, е, какво ще направя аз? Следващо не ми трябва ракетка. Пусть направи дюк по-страйк, но не става, но е по значение. 28 също 7, така че... Ой, ааа, туп. Ей сега че направо. Дожля за него. Така, има някакъв капан супер. А го използваме. И так. И так. И так. Охо. Това го пукам, брат. Няма никакъв шанс, просто... Казах, нямаше просто никакъв шанс да избегне тази тежката атака. Най никакво значение. Боинг. Е, не може да правя снег, но все пак направо съм 15. Но все пак аз говоря убедително. И тук няма нужда от ракетка, да ми спря. Ще направих нов страйк. Това не ме интересува. 7 в 15. Разбира се, тук ще може на капанчене. Значи ли, поинг. Така ето и тук отошло ще говоря, че съм 15, това е много добре. Оф, ме за тази топка, хубаво, че той тъпът компютър не можа. Хубаво, че не използва топката, а това е хубав страйк. О, това не ме притеснява, защото говоря. Но доста убедително. Сега ще направя така да е хубав страйк и аз отближа. И защо? Колкото гледам, толкова по такова смисъл, че... Как бих раст? Колкото по-гледам, толкова ще падне нещо такова този сорт. Не мога да преценя какво точно беше смисъл на тази фраза. Ти отбеляза... Бойки, направя страйк от това дъбъл 6-5 на 35. Така, сега съм аз и така ще взема тези така пана. Я пиша отбязах страйк 77, 78, така се каже върс 35. Бойк. Така. О, 78, това ми е доста добре. Така сега ще сържам тъгразите. Тъпо. Поинг. Мабавно се вижда топка. Така. Тиш. Ехе, де фрикна, бате. Е, сега пак не можа да направя страйк. Но, стига обезително. Така, виждаме това естествено. Тиш. Няма право. Добре, страйк отбляга, са съм 106. 107, така се каже. Топка и шло. И пак. Така, 107, 63. Правим това. Правим точно това. Уинк. Е, топът няма мога да направя страйк. Накра. Накра. Вече и загубила ме. Така. Съсим взим капана. Естествено. Е, си взете, какво справят? Живота е просто някакъв ад.
Mange du gelé, ok. Là, c'est pas du gelé. Maintenant, je suis dans la pause. Je te manque. C'est pas quoi, je suis dans la pause de l'eau. C'est top 15. Takže moji, to si potom výšku poskoku čapa. 18. Tak se ještě spotom hupov nomer. Ops. A, zašto? Zašto nemám ups, zašto ups, vidíte si ups. Ty štrajk. Nevím, já mám se pak zvěrsičky. Takže se prostě nehá já to je prostě tu ptě odstává na komputera tak já nevím kouším služím a mě jazyka do ugulmím top kto už pogledal šel za strike to už taká jednou kubal strike zase napravil bez bezpokuje za ničto nějak bych spolu rozčílenil nějak bych ho spolu rozčílenil na těch jenom vás. Nie był gdyrem, po prostu nie wiem jak się są. Ale bam. Ale tam. Po prostu nie wiem jak się ma kujmać się ogólna topka twoja na chłopę wariant. Musimy sieć 8. Jeszcze 128, tylko 8 na pre. Но все пак аз ще спозна сега това е най-добрия вариант да използвате това, защото тук е това, какво ви говорих. Това е най-хубавото, но това е сега спозентирано за ние някакви си губени неща, като малки дени, така малки неща. Така, гледането ми се снимат как те падат. Някакъв странен начин. Сега ще спозвам тези неща. Така, първо сигурно направи това. Правиш толкова си да го правя, ако няма да сега ще ще не, защото просто няма никакъв смисъл тогава. И няма да прави страйк, но все пак се помъчи момчето. Така 95 и този няма никакъв просто никакъв шанс да не смисъл. Още по-малко така. Ед за коста. Просто ги изнесих тези елфи. Той ще е две върх с нещо си. Така, аз ще спомня за тези зли цели, не за добри. Не, не, не! За противника. Така, няма какъв шанс да ме настигне там, господа. Така, също ще използваме това. Спай нещо хубаво. Давай, давай! Няма, давай, на тебе, брат. На тебе, как ще направиш работата. Пишу, да. Е, почти направя, но няма какво да се каже. Бия го. При всички случаи. Го побеждавам. Така, надявам се, това е 105. Така, надявам се, този епизод да бъде интересен. И чакайте следващия епизод. Виждаме.